много хора са се затворили в себе си, даже изследванията сочат, че българите сме тъжни. Една група ентусиасти от Варна намира как да покаже на младите, че поводи за веселие има винаги. Нещо повече, че доброто настроение е дори задължително, когато човек иска да помага на другите. Доброволческата младежка организация Идея предлага алтернативни форми за осмислене на свободното време. Вижте. Историята на младежката организация Идея тръгва от една мисия на Мая Донева в Полша по програмата Европейска доброволческа служба. И като се прибрах в България, ми беше много неприятно, че нямаше къде да правя това, което правих в Полша. Именно организиране на ателета за млади хора, семинари, тренинги за неформално образование. И се събрахме просто, гениалните идеи никога не идват само на един човек. Така че се събрахме няколко ентусиасти и направихме Идея. Идеята на организацията е да преосмисли времето на младите хора, чрез разнообразни нестандартни акции да ги накара да видят проблемите на всекидневието. Актуални теми са екологията, евросимволиката, усмиването на обществените недъзи. Младежите умеят искрено да се веселят, но заедно с това са готови да помагат. Тези занимания правят нашите свободни дни по-интересни на младите хора, вместо след пред компютъра запълват техните дни с нещо по-интересно, по-креативно, по-нестандартно до този момент и занапред ще прави хората може би по-щастливи. Тихомир определя себе си като символа на организацията. В различните походи на групата той се превръща ту в далматинец, ту в зайче или в дядо Коледа. В обикновения живот е рентгенов лаборант, но искрено вярва, че работата в Идея ще му помогне в нещо много по-важно. Възпитанието на моите деца, примерно в бъдеще, това е едно много добро нещо, според мен. Това е много важно. Да направим да възпитаме нашите деца са по-добри. Това е много важно в момента. Днес младежите се готвят за предстоящите си акции, символично наречени Дни на прегръдката. Сами можете да се сетите за подходящите дати от календара. По линия на Европейската програма Младежта в действие към варненските ентусиасти са се присъединили две момчета – Анселм от Германия и Алберто от Испания. Схемата е простичка. Те получават джобни пари, платени са им нощувките и транспорта в рамките на една година. Но ползата е в невидимите неща, които не се измерват финансово. Мотивацията ми първо беше проектът, а също така и да замина далеч от Испания, да видя разликите в културата, както и какво е времето тук. Доста по-студено е. Първо, за да науча повече за една чужда култура, да чуя друг език, да срещна нови хора от тази култура и... Аз харесвам Източна Европа. Идвам от Дрезден, който е по-близо до Чехия, Полша, които до някъде познавам. И сега си казах, защо не е България? Това е чудесна страна. Анселм и Алберто провеждат срещи във варненските училища, представят своите държави и програмата, която дава възможност за културен обмен. И още. Мисля, че това ще ми помогне много, защото съм учил за преподавател и ще бъда сред млади хора. Тук аз подобрявам уменията си за комуникация, още повече на чужд език. Виждам друга образователна система, за в бъдеще това ще ми бъде много полезно. Да, разбира се, това ще помогне. Това е начин да подобрят много умения. Как да намериш проект, как да кандидатстваш и да се включиш в него. Добре е и за собствения ти опит. Ти трупаш опит за неща, които никога не си правил. Учиш друг език, учиш се да се адаптираш към нови места, ставаш по-независим. Така че аз мисля, че това много ще ми помогне. Община Варна е отворена за философията на доброволчеството и подкрепя инициативите на Идея. Днес поводът е един рожден ден с домашно правен сладкиш. Но веселото винаги върви със сериозното. Мая мисли, че е време у нас да се въведе професията младежки работник. Тук ние може да работим както с деца с специални нужди, така и с нормални обикновени деца, които просто искат да си запълнят свободното време. Иначе се иска просто да ти е интересно да го работиш с желание. Ето как Анселм обобщава своята готовност да опознае страната ни. Това е и един от начините да спечелим повече приятели. Говоря малко български. Аз съм доброволец. Аз съм от Германия, от Дрезден. Дрезден е мой град. И харесвам България.